Обърна малко повече внимание на Сейбъртут, защото с върколака наистина имат много история. В епизод 4 Екзейвиър се рови в съзнанието му, опитвайки се да му помогне, но безнадежно. Тогава за кратко виждаме образите на Дедпул, самия Логан, Маверик, за когото почти нищо не знам, някакъв измислен Талос, ама не тоя, Лени Заублер, самоличност на Мистик и Омега Ред, когото ще видим в следващия сезон. Foreshadowing, дет се вика. Тук сценаристите направо ме карат да съчувствам на Сейбъртут, като показват демоните в съзнанието му. Особено този, който подозрително много прилича на Улварин. Но после се сещам, че Сейбъртут от десетилетия преследва върколака, за да го убие. Устройва му смъртоносни засади и безмилостно коли и беси негови познати и близки. Историята им е толкова тегава, че в някакъв момент, само Бог знае защо, в съзнанието на Улварин вкарват фалшиви спомени как Сейбъртут убива гаджето му, индианката Силвър Фокс, а после Сейбъртут наистина я убива. И то на рождения ден на Улварин. И всякакви сентименталности ми минават.